is a tipsum. Готов съм аз. Имаш ли рал? Тая бутилка не падна от него, нали? Не, тя отпред му се спаля. Не, ама тая бутилка не падна от него, да ти има една бутилка. Аз гледа горе долу врехите бутилка. Бутилка, да. First prize! Това хубаво, че си го виждал. Аз го виждах като малко петно. Обаче съм оцелил, върви направо. Okay.